Времето за показване на филма «Балканската война» в София не е избрано случайно. Несъмнена е връзката с честването на 15-годишната от епопеята. Наближава и Гюргьовден, а покрай този боен празник настроението винаги е доста приповдигнато и хората са патриотарски настроени. Вече се убедихме, че Жеков умело използва подобни поводи за своите прожекции. Върху основата на здравия национализъм стъпва и Гюргьовденската медийна кампания през 1927, ограничаваща се все пак в интерес на истината върху страницата на Мир. Горе главите, зове рекламният текст на излезлия на 4 май брой. В кино Пачев от 5 до 9 май почва демонстрирането на филма, за който се писа няколко пъти в пресата «Балканската война». Този филм е широка и ярка картина на онова, което стана през 1912 година по тракийските полета пред Одрин и Чаталджа, там където въоръженият наш народ издържа своя бляскав боен екзамен и очуди света. От тогава много събития станаха, които покрусиха българската душа и наведоха нашата глава. Но споменът от тези славни дни е жив. Образите са запечатани по една случайност върху филм от българин, който с риск на живота си е снемал тези образи на самото бойно поле. Филма е пълна и широка илюстрация на онова, което отиде в историята, но която трябва всеки час да възкръсва и да буди вяра в тях. Октомври 1912 година. Нощта бях дежурен. Получи се телеграма от главната квартира, че са съгласни да се построи железен мост на Струма и привременно да построят висящ мост. Веднага изпроводих телеграмата до генерала и той дойде да извести на военния инженер при изгорелия мост. В 12 часа нощта дойде отговор от военния инженер на дълго обяснение, че е прекъснато съобщението. До 1 часа не можах да заспя. След това съм добре спал. Вечерта се получи бюлетин 20. Известява се, че нашите македонски отряди превзели Демир Хисар и Струмица на 24-ти. А на 27-ми телеграма от генерал Тодоров: Солон от днес е под скиптъра на Негово Величество. Вчера стигнали до Чаталджа и две укрепления около Одрин. Това развесели всички ни, защото мислихме, че гърците ще са превзели Солун и техен ще остане.